Здравейте, приятели! Аз съм Сана и се намирам пред НДК, където ще посрещнем нашия духовен учител Гуру Дев Шри Шри Рави Шанкар за 4-ти път в зала 1 и за 5-ти път в България. Събитията с него се казват Блаженство сред хаоса. Имам чувството, че хаоса е навсякъде, особено в България. Имаме нужда от малко блаженство, от малко вътрешна радост и покой. Вечерите също са с този надслов просветляваща вечер. Как ще го постигнем това просветление? С медитация. Този вътрешен покой, това чувство за свобода е всъщност когато ние сме отпуснати и оставим света за миг и преживеем вътрешната свобода. Не само в София този път, на 2 август в Античния театър Пловдив и на 4 август в Фестивалния конгресен център Варна. Не пропускайте, нека да бъдем заедно, нека се обединим и да празнуваме живота и да преживеем това блаженство, това удовлетворение, което наистина търсим. И то не е отвън, то е вътре, когато сме в покой, когато сме заедно и когато сме в присъствието на духовния учител. Аз ще съм там и ще се радвам да се видим.